След трите неуспешни опита за кабинет, президентът има задачата да определи за трети път тази година дата на парламентарните избори. Той обаче ще даде още малко живот на 46-тото Народно събрание. Неуспехът на нашите народни представители да излъчат за пореден път редовно правителство не изчерпва тяхната отговорност към българските граждани. Едно нещо се пропуска и то е много важно. Народното събрание отказва да вземе каквото и да е отношение по плана за възстановяване и устойчивост. Мисля, че това не е добър сигнал към българските граждани. Кога българските граждани ще гласуват на поредни парламентарни избори през тази година, държавният глава не уточни. Не изключи обаче вариантът те да бъдат 2-1 с президентския вот. Аз неведнъж заявих, че такова смесване на парламентарни и президентски избори е против духа на нашата конституция и разграничаването на отговорностите между отделните институции. Разбира се, този вариант не е в интерес и на президентската институция, но трябва да отчитаме и факта, че кризата се задълбочава, че трябва да призоваваме българите да гласуват в три поредни седмици. А това е свързано и с разход на средства и най-вече на време. Така че ще търся рационално решение. Реакциите на депутатите не закъсняха. Въпреки че в тази седмица, където се давам, може би могат да бъдат приети и някои други закони, които са важни. Знаете за кои закони говоря, няма нужда да се повтарям. Избори 2-1 е най-логичното в ситуацията, в която се създаде, защото това е най-евтиният вариант и в крайна сметка, когато да има висока избирателна активност, пред 2-1 ще бъде по-висока. Господин Радев се превръща в рецидивист по отношение на изискванията си към парламента и не следва конституционните процедури. От два дни се молят да задържим мандата, за да решат важни въпроси. Уж за вас. Видяхте вчера и днес какво се случва и колко важни въпроси бяха обсъдени. Има важни въпроси, които трябва да бъдат решени от Народното събрание. И аз разбирам загрижеността на президента. Добре е разпускането на парламента да бъде съобразено именно с това, кои приоритетни закони трябва да бъдат приети. След като не се намери носител на мандат с характер, смелост и грижа и за хората, и за бизнеса, и за върховенството на правото, се налага президентът да прояви тази отговорност и тази грижа към хората. И тази смелост. Румен Радев не сподели и дали би подкрепил нов политически проект на свои служебни министри, но заяви, че те са изпълнили задачата си да покажат, че е възможен нов модел на управление, надхвърлящ, цитирам, антагонизма между партиите.